Дългоочакваният момент дойде. Отивам да си сложа ботокс. Направо нямах търпение. Чакам го вече. Това сигурно от една година. Миналата година сложих за първи път и останах много доволна. Но след това не повторих. То всичко ме отпусна. И сега, докато съм в ваканция, имам време, мога да си сложа, защото няма да ми коства нищо, тъй като мога да не тренирам днес и утре. Един ден след като съм си сложила ботокс. И тук понеже има. И ето тук сега гледайте. Но първо, днес е ден 3, след като съм си сложила ботокс. И да видим как върви. Така, имам ботокс на гневна бръчка, пачи крак, масетери и челото. Така. Започваме ден 3. Ето така. Да се вижда по-добре. Нали, това е гневната бръчка в момента. Започваме да хващам, между другото. Сега челото. И тук започвам да хваща. Усещам го. Сега ще се усмихна. И в масетерите реално няма как да го покажа. Тези белези. Няма как да се види, но да, аз даже го усещам. Още не се е разградило, тук се разгражда малко повече време. След 10 дена съм на ретуш. Ден 4 ботокс. Пет. Гневната бръчка почти я няма. Така, една седмица след като сложих ботокс, да видим резултат. Това гневна бръчка се опитвам да покажа. Челото. Пачия крак. И в масетерите то още май няма видима разлика. Здравейте, мои YouTube фенове!
Радвам се, между другото, че последните влогове, които качих, набрах така повече гледаемост. Thank you so much, yay! Надявам се скоро да стигнем 1000 гледания на някой клип. Дали ще от старите или от някой нов, не знам. Защото тези шортс, които качвам, едното вече има 2100, но предпочитам някои от влоговете да има повече гледания. Също така ще се радвам, ако успеем да ставаме повече последователи, за да имам повече опции в YouTube за качване, тъй като в момента максимум, който мога да кача като влог е 15 минути, което не е малко но доста рязане става на някой път и предпочитам да могат да са по-дълги. Затова ми трябват повече последователи. Да, както и да е, днес клипчето всъщност ще бъде за ботокс. Тъй като днес ми е 15-тия ден, мисля, че след като съм си поставила ботокс и така. Това е гневна бръчка, чело, усмивка и масетерите, които, нали, надали сега си има някаква разлика. Не знам, днес ще ходя на ретуш и вече, може би в края на месеца, като минат още 14 дни, ще снимам крайния резултат. Надявам се всичко да бъде наред и да бъде супер. За сега, нали, челото и гневната бръчка са наистина много добре, много ми харесват. Но искаме тук да видя малко промяна в тази част. Надявам се да има. То може и да има, аз да няма забелязвам, защото понякога човек забравя точно как е изглеждал. Но да, днес сега като отида при доктор Радева, ще видя тя какво ще каже. Ще оставя контактите. Наистина ви я препоръчвам да отидете. Много е внимателна. Просто е много добре си върши работата, така че със сигурност 1000% ви препоръчвам да отидете при нея. Оставям контактите задължително, да я последвате в социалните им мрежи все пак. И ако имате нужда от някакви корекции, може да се свържете с нея. А сега сме с бандит на една разходка. Айде! Да видим къде ще ме заведе днес спринта. Имах нужда съвсем леко да сложим ето тук. На едното око, всъщност ето тук една от точките при пачия крак не се беше хванала. И в масетерите още малко сложихме. И да, това беше, така че след още, да кажем, може би 10-12 дни, може да включа да ви покажа всъщност как изглежда лицето ви окончателно, след като е минало целият период от време и ботокса си е взел правилната позиция, но като цяло е много добре станал, тъй като и сега, нали, като направя така, няма никакви бръчки, но съм благодарна на Йоана.